Това е първата съвместна експозиция на пловдивчанина Славчев и софиянеца Димитров. Те са преценили, че изложбата не се нуждае от обединяващо име. Нямат обща тема, но са убедени, че творбите им звучат сходно. Това вероятно е доловила тяхна обща позната, която ги е убедила да покажат заедно картините си в галерия Явис. Светослав Славчев за пореден път е наблегнал на любимите си абстракции и пейзажи. Има неща, които са направени на един дъх през нощта, в късни нощи. Та са предимно пейзажи, цветя, абстрактни мотиви и изгледи от Стария Пловдив, който го познавам до болка. Това е най-любимото ми място. Художниците толерантно са си поделили галерията. Срещу картините на Славчев, Ивайло Димитров е изложил визията си за човешкото битие, което неизбежно е свързано с съпътстващата го фауна. Това е селската нишка в експозицията. Паралелно с нея е показано градското битие. Там юнаци правят серенади на любимите си, а те ги гледат благосклонно от балкона. Любовта е най-свързващото и най-хубавото нещо между хората, между един мъж и една жена, имам предвид. Независимо от какви националности са, независимо с какъв цвят на кожата и независимо от възрастта. Двамата творци са подсказали дискретно, че показват картини от една кризисна действителност. Ивайло Димитров го прави малко по-директно и с леко чувство за хумор. В абстракциите на Светослав Славчев кризата удобно се размива.